Втора вечер гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Георги Ангелов, старши икономист на Институт Отворено общество. Идеята е да поговорим за икономиката, приоритетите, кое е най-важното, дали това, което обсъждат политическите сили в момента, че България ще изгуби много пари по плана за възстановяване и устойчивост, е някаква топ тема, вероятно е така. Дали това, че, да кажем, инфлацията пада до много микроскопични нива, което е добре от гледна точка стремежа ни да влезем в еврозоната, но за съжаление пък износа за Европейския съюз се свива с 5%, износа към така наречените трети страни, това са тия извън Евросъюза, там се свива с почти 2%. Нещата не изглеждат много красиви към днешна дата. Здравейте, господин Ангелов. Благодаря, че ми гостувате. Здравейте, благодаря за поканата. Сега, откъде да тръгне този разговор? Нали? Извън тия чисто политическите неща, ДПС, нали, всичките тия работи, които занимават цялото общество от известно време насам, но икономическата тематика в предизборното говорене е основно свързана с опита на ППДБ да накарат ГЕРБ да гласуват заедно едни закони, по силата на които те са условия за да влезнат пари по плана за възстановяване и устойчивост от Европа, и говорим за милиарди. Това, което се забави, нали, това ли е, как да кажа, най-отгоре в списъка с приоритетите на властта в момента от гледна точка на икономиката? Ами, със сигурност реформите, аз даже не бих казал, че толкова е важно самите пари, които ще получим. Разбира се, е важно да се инвестира в икономиката, но по-важно в плана за възстановяване са реформите, които са предвидени и които забавяме, и които не са изпълнени до момента. И от тази гледна точка, разбира се, добре е да се говори по тази тема и да се движат тези реформи. Тоест не толкова да се говори само и само за парите, които ще загубим. Ама не те не малко, са малко. Но да говорим и какво ще спечелим, ако направим тези реформи, защото те, идеята е да отпушат потенциала на икономиката и всъщност да увеличат производствения капацитет и привлекателността на страната за инвестиции, съответно дългосрочния растеж и съответно тогава, когато имаме по-голям потенциал и се инвестират и европейските средства, тогава ще имаме двоен ефект. Тоест, за мен правилно е двете неща да се движат заедно, дори реформите всъщност. Еми да, очевидно, че преди изборите нищо няма да стане. Преди изборите трудно нещо ще стане. Положителното все пак е, че парламента прие закона за приемане на еврото, което беше последното неизпълнено условие и последната подготвителна стъпка, юридически имам предвид, която даде възможност, ние сме говорили и друг път, на бизнеса, на банките да знаят, да имат яснота какво трябва да правят, как да подготвят счетоводните, фискалните апарати и така нататък, за да могат да се движат процесите по подготовката на еврото. Така че от тази гледна точка поне нещо беше свършено за този период, но не може да очакваме, че буквално няколко дни преди започване на кампанията ще има време да се приемат нови закони. Просто технологичният процес е по-дълъг. Понеже за еврото заговорихме, 0,1 на 100 месечна инфлация, годишна инфлация 2,1, мисля, че сме абсолютно вече в дори този технически критерий, който според мен като относително тегло не беше най-важното нещо, но дори това е изпълнено. Защо се говори за такива дълги отлагания на еврото, не знам. Ами вижте, в последния доклад, последните два конвергентни доклада, всъщност на Европейската комисия и Европейска централна банка, всъщност двете институции приложиха различен подход при изчисление на референтната инфлация, която трябва да изпълним. Всъщност Европейската комисия така използва стандартния подход, като махна няколко страни, които са така извън всякакви рамки заради шокове.
докато Европейската централна банка не го направи това. Тоест, всъщност имаме различни референции, с които трябва да сравняваме инфлацията. И за да сме... И тук въпросът е всъщност, че за да сме сигурни, че влизаме изцяло в еврозоната, трябва да изпълним и референтната стойност на Европейската комисия, но и по-ниската референтна стойност на Европейската централна банка. Тоест, това е проблема. Това за пръв път, между другото, се появява като проблем. Никога не е имало различно изчисление между двете институции. В някаква степен Европейската централна банка се еманципира. Тя казва, ние не сме зависими от политическите власти, ние си взимаме собствени решения. Колко далеч е България по тези данни от другата, по-строгата стойност на ЕЦБ? Мисля, че на няколко месеца сме от изпълнение. Разбира се, ако продължи в сегашната посока, ако не се направи някаква голяма грешка, на няколко месеца сме от изпълнението на критерия. Тъй като знаете, че критерия трябва да се изпълнява не само в един месец, а 12 поредни месеца средно аритметичната инфлация трябва да изпълнява критерии. Господин, в този смисъл това, че в един месец го изпълняваме, не е достатъчно. Трябва средно за 12 месеца. И знаете, че миналата година пък имахме доста по-висока, така че трябва да изчакаме тези месеци с висока инфлация от миналата година да изчезнат от средно-аритметичното, а в тази година да имаме с по-ниска, за да може да падне средната и да падне тренда, под референт. Тренда е важен. Да. Кажете ми, понеже като говорихме преди няколко месец-два, може би ми гостувахте, и коментирахме това, че политическата турбуленция не пречи на икономиката, но в Германия има рецесия, тя е основен външно-търговски партньор, други държави изпитват затруднения, с които ние активно търгуваме. И сега, като гледам данните на НСИ, че 5,5% се свива търговията с Европейския съюз и близо 2% се свива с трети страни, вноса нараства с 8,3%. И знаем, че през последните месеци, година и нещо, икономиката се крепи и БВП расте благодарение на вътрешното потребление. Какво означава това за идните месеци? Икономиката върви ли към спад или перспективата продължава да изглежда добре? А всъщност икономиката вече поредни три месечия се ускорява. Т.е. най-ниската точка беше средата на миналата година, когато ни удари всъщност това, че Германия практически, али не в рецесия, но в стагнация. Има това. Продължава да ни удари, защото германците продължават да са зле. Точно така. Просто това беше най-ниската точка за цялата европейска икономика, но от тогава насам повечето европейски икономики се подобряват. Нали, Германия е единственото изключение, което не се подобрява, напротив, дълбае леко към дъното отново. Но другите външно-търговски партньори вървят нагоре. И най-важното, което за мен е дългосрочно е абсолютно структурно определящо, инвестициите в България се увеличават, което две години наблюдавахме постоянен спад. Сега на какво имаме... се дължи това? Как си го обяснявате, че инвестициите се увеличават? Ами за мен това, че има повече инвестиции, показва, че бизнесът вижда възможности и перспективи за бъдещ растеж. Защото очевидно, че в момента, да кажем, индустрията е в сравнително слабо състояние, но от разговори с част от бизнеса виждаме, че те виждат този период на слабо търсене като възможност да се подготвят за следващия цикличен растеж, т.е. възможност да използват момента, за да разширят производството, да построят новия завод или там каквото са планирали, да сменят машините, да повишат енергийната ефективност, за да са готови, когато дойде възстановяването, което вече започва лека по лека в някой сектор да се чувства. Така че от тази гледна точка е позитивен сигнал. Между другото, бизнес анкетите на националната статистика също показва точно в индустрията повишен оптимизъм за бъдещето. И от тази гледна точка това, че някой взима кредит, кредита за бизнес също расте,
което е положително, не само за потребление, както беше доскоро. Тоест, ако някой взима кредит за да инвестира, очевидно вижда потенциал за разширение на продажбите в реално изражение. И от тази гледна точка за мен това е позитивен знак, че бизнеса вижда позитивно. Не, че само ние вас, с вас виждаме позитивно развитие. А даже аз малко съм бизнес, черноглед, да. Априори. Но иначе Германия, знаете, за Германия там има един голям структурен слон, така да кажем, слон в стъкларския магазин, който слон се нарича Китай. Значи Китай теглеше Германия близо две десетилетия и купуваше всичко, машини, трактори, автомобили и така нататък. Сега вече ще ги правят сами. Сега вече китайците така разучиха технологиите, някои казват, че ги откраднаха, но така или иначе те се научиха да правят всички тези неща. И сега те не просто си ги правят за себе си, но те стават голям конкурент на Германия и в износа на автомобили, и в износа на машини, и в износа на багери, кранове или каквото се сещате. Тоест Германия се оказва в една нова ситуация, в която се появи един нов конкурент. И в някаква степен, аз си мисля, не знам дали германците го осъзнаят, но в някаква степен Германия има този проблем, който имаше Япония преди 30 години, който имаше Италия преди 20 години. Тоест това е един завой, пред който, нали, трябва да вземеш някаква нова посока. И ако не вземеш, просто заораваш в мантинелата. Мисля, че те са на този кръстопът. Италианците не можаха да вземат завоя правилно и виждаме как 20 години страдат. Японците също така не успяха да се справят. В край на 80-те те бяха на ръба да изпреварят Америка и след това всичко свърши. Така че това е за мен проблема с Германия. Може би все пак след проучване на опита на другите провалени страни, няма да повторят същата грешка. Може би доклада на Марио Драги. Точно това ще тях да питам. Видяхте ли го това? Слага сол в рамата и малко. Да, разбира се. И вярвате ли, че това може да се превърне в основа на политиките, които ще води новата комисия, новия Европарламент, новата администрация в Брюксел? Аз мисля, че... Защото германците бяха първи, които казаха нов дълг, общ, не. Веднага казаха не на основните неща в този доклад. Да, интересно е, че още преди да са го чели казаха не, но въпросът е, че така или иначе те очевидно нямат идея какво да се прави. Поне виждаме в последните месеци и години как германската икономика дълбае и там нищо не се прави, освен постоянно мантрата балансиран бюджет. Добре, балансиран бюджет, но след това какво правим? Идва ФД на власт, това прави. Балансирания бюджет, супер, но въпрос е в рамките на бюджета, за какво се харчи, за какви инвестиции, за образование или за наука. Тоест, това са въпроси, за които в момента Германия няма отговор. Доклада на Марио Драги така бърка яко в раната и казва, нали, Германия е болният човек на Европа, и тя дърпа надолу икономиката и трябва нещо да се промени. Мисля, че от тая гледна точка да се мисли по този въпрос. Сега дали ще е конкретно 100 милиарда дълг, дали ще е общ, дали ще е... Това вече са детайли. Въпросът е, че инвестициите в Европа очевидно са по-малко, отколкото в Америка, в Китай. Иновациите, науката изостават, високотехнологичните стартъпите и така нататък. Тоест там нещо, което Америка има този дълбок капиталов пазар, който насочва ресурсите към нови високотехнологични компании. В Европа това не се случва. Да ви върна в България. От миналата седмица голямата тема с опита на Централната банка БНБ да затегне ипотечното кредитиране. От какво се притеснява БНБ според вас? Та затегна критериите за отпускане на ипотечни кредити. Има ли нещо, което вие виждате като не съвсем добро в имотния сектор? Основният риск, който се отбелязва вече и от множество международни институции, включително Международния валутен фонд, основният риск е, че бързото наливане на пари в недвижимите имоти, без да има бързо увеличение на предлагането, т.е. без да има много ново строителство, води единствено до ръст на цените. Ръста на цените от
от своя страна води до това, че много хора си казват, ох, това е печелившо нещо, дайте и ние да се включим. Тоест създава един такъв цикъл, спирала. Задейства се тоя FOMO фактор, fear of missing out точно в икономиката. Така, точно така. И все повече хора хвърлят пари в недвижими имоти, все повече хора задлъжняват само и само за да спечелят от недвижимите имоти и създава един изкуствен балон, който обаче, когато се спука, всички тези хора страдат и така, разбира се, банките. Тоест, така, ние в балон ли сме? Има ли риск той да се спука в момент? Въпросът е, аз съм го казал, нали, може последната година многократно, колкото по-рано се вземат мерки, толкова по-малка е вероятността да стигнем до балона. Тоест, ние сме в някаква начална, да кажем, фаза, не сме го надули безкрайно, но 25% растеж на кредита само за една година. А такова нещо не сме виждали от предишната имотна криза. Тоест, наистина вече приличаме на преди 15 години. Сега, разбира се, тогава имаше и 60-70% растеж на кредита, но трябва ли да стигнем до там, за да осъзнаем, че повтаряме същата грешка. И положително е, че все пак БНБ започна нали, да въвежда мерки най-вече към спекулативната част на пазара. Т.е. тези хора, които взимат кредит, който е много по-голям от дохода им, говорим за кредит над 50%, обслужването на който отнема над 50% от дохода, това е рисково, защото това означава, че или си взимаш твърде голямо жилище, или второ, трето, четвърто, т.е. вече спекулативния елемент и съответно там БНБ наложи ограничение, че не може над 50% от дохода да отива. Проблема е, че ниските лихвите в България в момента са рекордно ниски. И ако при рекордно ниска лихва половината ти доход отива за обслужване на кредита, представете си какво ще стане, ако се дигне с един пункт или с пункт и половина. Тогава целият доход ще отива за обслужване на кредита и съответно човек няма да може да си го плаща, дори да иска. И точно за това този по-рискови и по-спекулативния елемент беше първата цел, т.е. да се да не се отпускат кредити, които не могат да се покрият от дохода. Какво би трябвало да прави, дано да има такова, едно редовно правителство, ако се състави след следващите избори? Като икономически приоритетен лист. Първият приоритет за мен, то може би това включва всичко, но първи приоритет това са инвестициите. И тук говорим за инвестиции и в инфраструктура. Виждаме мостовете на Дунав как се задръстиха. Т.е. търговията не може да се движи между България и Румъния, между България и Западна Европа заради липса на транспортни връзки. Т.е. трябват ни инфраструктурна връзка на България с Западна Европа. Трябва да вършим тая магистрала до Сърбия, но и до Румъния, няколко моста, за да сме готови евентуално Шенген, когато трафика допълнително ще се повиши. Но това е и начинът да привличаме инвеститори. Ние не може да привлечем инвеститор, който знае, че камиона му 3 дни ще стои на моста само да чака на паркинг. Тоест, очевидно, че този инвеститор ще отиде в друга страна. А паркинга е собственост на някакъв македонски незнаен гражданин. На паркинга... Браво за разследването на колегите от BTV. Много интересна тематика, но тя е криминална, няма влизаме в нея. Да, наистина антикорупционния фонд още миналата година повдигна този въпрос. Но тук въпросът е наистина в инфраструктура и свързаност, за да може да привличаме частни инвестиции. И разбира се, инвестиции в образование и в човешки капитал, за да можем да се движим напред. Тоест да при този малък трудов ресурс, който имаме, той да може да работи високо качествена работа и да изкарва високи заплати. Между другото, като го казвате това с качествената работа, малкия ресурс и високите заплати, и за IT сектора се замислих. Там нещата също не са розови от гледна точка на това, че тези компании работят основно за външни клиенти. И това забавяне на икономическия цикъл в Западна Европа и в Америка не е в полза на този сектор. И аз това го чувам, обаче за сега данните показват, че всъщност този сектор, вие казахте, спад на износа, но износа на услуги расте
и то точно износа на IT услуги, аутсорсинга. И от тази гледна точка за сега това не се забелязва да се пренася в България. Тоест нямаме спад. Имаме по-бавен растеж, но все още растеж и дори броя на заетите в сектора продължава да расте. Тоест по някакъв начин българските компании... Тоест числата показват други неща, различни от субективните усещания, които имам. Да, може би е трудно за бизнеса да се адаптира, да намери ниши, обаче явно българският бизнес успява да намери тези ниши, защото за момента при тези огромни съкращения, които се обявяват в IT сектора в Америка и в целия свят, в България имаме растеж на заетите и растеж на износа на IT услуги, което е, за мен е положително, че са намерили тая ниша, която ни предпазва от... По същия начин, между другото, когато започна войната в Украина, всички предвиждаха, че България ще бъде най-ударена, защото е най-близо, а се оказа, че ние имахме рекордни растежи буквално на всички сектори, от индустрията, през зърното, през олиото, през енергетиката и така нататък. Тоест, всъщност, въпросът е в тези бурни геополитически времена да имаш гъвкав бизнес, който да може да се намести и да поеме отварящите се ниши, които постоянно се отварят. Тоест, когато е спокойна ситуацията и нещата са наместени, българския бизнес трудно може да пробие. Но когато има геополитически проблеми и трусове, се отварят нови ниши и който е по-бърз, той може да ги вземе. И всъщност това за България е положително, да се възползваме от такива големи геополитически промени, вместо да се вайкаме, просто да вземем пазарен дял, който преди не сме могли. Да кажем няколко думи за Америка, защото това, което се случва там, безспорно е основополагащо и фундаментално за цялата световна икономика, поне на западния цивилизационен модел. Топ новината на днешния ден, пореден опит за атентат срещу Тръмп, но без да влизаме в този разговор, само го маркирам, разбира се, да кажем от икономическа гледна точка Тръмп или Камала Харис е по-добре за света според вас? Това е... труден и абстрактен въпрос. Труден и абстрактен и не зависи от нас в някаква степен. Т.е. ние трябва да можем да живеем в свят, който и от двамата да спечели. Да, ние не можем да кажем, ако спечели единия, изчезваме. Не, не можем. Ние сме тук. Не става дума за това. Става дума да проявим гъвкавост и ако може да включим някакво разузнаване по-утрано, за да сме по-добре подготвени. Сега положителното е, че ние сме живяли свят с Тръмп. И живяли сме в свят с Байден, който е горе-долу Камала Харис. Т.е. от тая гледна точка знаем какво е и бизнеса може да си направи сметка в каква посока ще отиват нещата. Разбира се, Тръмп е повече ще подпомага петролния и газовия бизнес, което ще така наводни световната икономика с евтини енергоресурси. А от другата страна Харис ще бъде по склонна да подкрепя Украина и приключването на войната в Украина, така че и едните и другите са ясни в голяма степен на посоката на движение, така да кажем. Живели сме го едното и другото. Чакаме и ще видим. Но най-важното за мен е Федералния резерв, нали, което не е толкова интересно, не е като атентат, но Федералния резерв тези дни чакаме ги се да пипнат лихвите. Да намалят лихвите и да дадат посоката за намаление на лихвите за следващите две години, което за мен ще има най-големи ефекти и върху долара, и върху световната икономика, и върху лихвените равнища по цял свят. Така че за мен това е, може би, по-важното, което се случва в момента в Америка. Не до година с новия президент, но в момента следващите месеци това ще бъде определящо. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрави. Желая успех и до нови скорошни срещи. Георги Агнилов, Институт Отворено общество, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.
развих е 24 минути.